Моите проучвания на родословните дървета на известни личности недвусмислено потвърждават, че не става дума за това, че извънземните ще дойдат или че ще ни завладеят. Всъщност, те контролират планетата във все по-нарастващ мащаб от хиляди години до днес. И когато казвам извънземни, нямам предвид всички тях, а само определена група – влечогоподобните, твърди Дейвид Айк в книгата си «Най-голямата тайна». Легендата за рептилите е залегнала в българския фолклор от най-древни времена. Приказката за змея и царската дъщеря е повече от позната на мало и голямо. Ето и отказ от нея. Змеят без много мъка направил и път, и мост от чисто злато. След това тръгнали да вземат царската дъщеря. Какво е това чудо? Змей за царска дъщеря да се жени. Влезли в царските двори. Змеят седнал и замълчал. Царската дъщеря, като видяла за кого я жени баща, и заплакала и избягала. Не щеш ли? Змеят видял, че булката плаче, и разбрал всичко. Той се блякал своите кожуси и ето, станал много хубав момък. Царската дъщеря била смаяна от красотата на момъка. С радост тя го взела за мъж. И те заживели много щастливо, както е било Богу драго. Мой специален гост днес, Кирил Кирилов. Здравейте, добре дошли. Здравейте и добре заварил. Изследванията, които правите в пещерата Магура, понякога водят до малко по-различна трактовка на всичко това, което намираме в нея. Една от тези трактовки е свързана с легендата за рептилите. Какъв е вашия прочит на тази легенда? Ами, трябва да започнем от там, че изобщо змея в българската митология е застъпен много сериозно. И ако разгледаме какви качества има змея, ще открием точно рептил. Например, змея е змееподобно или гущероподобно същество, който обикновено и с големи чисто физически размери. Неговата физическа сила е огромна. Той има огромни познания, които ние дори не можем да си представим. Може да чете и да внушава мисли и може да сменя формата си да прилича на човек. Това са точни описания на рептилите, с които се сблъскваме, може би, в последните 5-10 години. А ние в нашите традиции практически ги имаме от време оно, дето се казва. И в района Белоградчик има места, за които конкретно се твърди, че са обитавани от змейове. Разбира се, в моят живот не съм ги виждал никога, но ако пък допуснем, че змей е приел човешка форма, няма и да го разпозная. Едно от тия места е пещерата Магура и легендите за нея са записани в книгата «Българска етнография» преди около 160 години. Тоест автентични са и, е сигурно, че са истински. Легендите казват, че пещерата Магура и езерото зад нея, Ръбишкото езеро, са бездънни, т.е. имат още нива надолу и са свързани помежду си. И че долу в големите дълбини живее змея. Интересно е, че през 2012 година се направиха едни по-мащабни археологически разкопки в пещерата, които стигат в един от изкопите до река на 8 метра под пода на пещерата. И след отцветяване установява, че тая река се влива наистина в езерото. Така че две от твърденията на тия легенди се потвърдиха. Има още нива надолу и пещерата и езерото са свързани. Та по всякаква логика, най-вероятно в бъдеще ще се потвърди и трето твърдение, че някой живее там долу в пещерата. Легендите казват конкретно кой това е змея, който разполага с огромни познания и огромни възможности, а също и неговите психически възможности са много над човешките или поне над това, което ние проявяваме в ежедневието си. И повечето легенди разказват, че змея периодично е излизал от пещерата, за да вземе човешка булка. И от човешка жена и от змей се раждал свръхчовек с свръхспособности, който обикновено след това се представал герой, обръщал се срещу баща си и го побеждал. Ако основата на всички тия легенди е истина
и наистина съществуват ли такива същества там, то тук нещата вече клонят към генно инженерство, целящо да създаде свръх хора. Като целите обаче на това не са до край ясни. В легендите не се описва какви са целите на змея, правейки това нещо. Легендите казват, че всъщност змея не е един. Те са много на брой. Има мъжки и женски змеове. И имат цели градове, дори и цяла държава отдолу в дълбините под пещера Магура. А една от легендите казва, че змея избирал местни хора, които взимал вътре в своя град или в своята държава, там ги учил на това, което той знае и ги връщал обратно, така че те на свой ред да учат другите хора. Или тук на змея се приписва една силно положителна роля, като просветител на човешкия род. Подобна легенда има и чак в Австралия, където местно население, аборигените, говорят за човека Гущер Магуар, дори и името е много подобно, който живеел в пещерите и ако хората бедстват или имат друга необходимост, той излизал там и им помагал. Тоест, много подобно поведение на подобно същество, което има и едно и също име. Би могло да се говори в тая връзка за някакви останки, някакви спомени от много стари времена, когато е съществувала цивилизация на змеевете, да го наречем най-общо, които имат характерното име Магуар или Магур или нещо, той род, които едно време много отдавна са изиграли съществена роля в развитието на човека и са му помагали, когато човекът е бил застрашен от погиване. В пещера Магура съществуват праисторическите рисунки, като те съдържат в себе си много напреднало познание. Например, календара от Магура описва движението на планетата Земя около Слънцето. Като не само представя хелиоцентричен модел, но дори изобразява символа за зимно слънцестоене най-близо до Слънцето, а символа за лятно слънцестоене най-далече. Или т.е. уния хора са знаели не само как планетата се движи около Слънцето, но са знаели и разстоянието между небесните тела, което е впечатляващо. Ние това разстояние сме го измерили едва наскоро. Сега, искам да ви прекъсна тук и да ви задам такъв въпрос, който дойде в съзнанието ми. Ние сигурни ли сме, уверени ли сме, че тези рисунки са правени от човешки същества, изглеждащи екзактно, употребявам този жаргон, защото ще го разберат всички, като вас и мен? На този етап се счита, че рисунките са правени от хора. Хора, които не е сигурно обаче дали са ето такива като нас. Ами ще стигнем и до там. Не са намерени преки доказателства под формата на артефакти. Ето това имах предвид. Които да показват както, че рисунките са правени от Homo sapiens, така, че са правени и от нещо различно от нас. Но се счита, прието е да се счита, че рисунките са правени от Homo sapiens sapiens, т.е. хора като мен и вас. Обаче, проучванията, които направих на рисунките, показват, че това може и да не е така. Тъй като освен много напредналия календар, рисунките представляват много сложна система от образи, която предава информация. Тоест, едни и същи изначални, много малък брой основни елементи се комбинират във всяка рисунка и пренасят там своето значение. Тоест, всяка една от рисунките представлява нещо като дума или като изречение, обаче съставено от геометрични елементи. Или оня, който ги е правил, който е направил дизайна, той е бил особено добър в това да разсъждава чрез образи. Нещо, което е съвършено нехарактерно за нас. Ние сме добри в разсъждаването чрез реч. Докато тези, които са правили рисунките, са имали невероятно добре развито образно мислене и това е една от характерните особености, която се приписва на рептилите. Че те могат да мислят много добре с символи. Но ето, нека да погледнем това, което виждаме на нашата видеостена. Това повече от 40 години, да не кажа повече,
е наричано първобитна рисунка. И край, точка, нищо. Финал. Да, всъщност, ако попитате в академичните среди, и ден днешен ще чуете този отговор, че рисунките от Магура са примитивни изображения на бита на хората. Но да поставим въпроса така. Тук виждаме три човекоподобни същества, намиращи се в поза лотос. Ако хората от това време бяха изобразили буквално ежедневието и бита си, тогава кои са тия три същества и къде са ги виждали? Тъй като те са човекоподобни, но не са хора. Стига се дори до там, че в неофициални сведения за рисунките, тези три същества се наричат извънземните. Ако кажа, че това са извънземни, би било хубаво да мога да предоставя някакво доказателство. Ви. Да. Разбирам ви, прекрасно ви разбирам. И аз говорих доказателството, за семантиката. Може би ще го видите след малко, тъй като първоначално допусках, че образите на богинята майка изобразяват само някакъв вселенски творчески принцип. И че няма реално същество от плът и кръв зад този образ. Обаче, няколко години по-късно, при обиколките си сред Склит от Белорчик, попаднах на една скала, която прилича точно на тези рисунки. И, значи, имат едни и същи признаци. Ромбовидна глава и при двете. Тънък врат и крушовидно тяло. И скалата изглежда точно като един от аспектите на богинята майка. Така че, приликата е до такава степен, че човек започва да се чуди кое е първообраза на другото, кое е прототипа. Дали рисунката от пещера Магура е по подобие на скалата, или скалата по-късно изсечена допълнително, за да прилича на рисунката. А може би, и най-вероятно според мен, и двете имат трети първообраз, по който са създадени. Ето, за това става въпрос. Да. Отляво виждате въпросата скала, която нарекох скалата на богинята майка, а отдясно е рисунката от пещера Магура. Да. Вижда се прилика едно към едно в формата на главата и не случайно рисунката от пещерата Магура е нарисувана в профил, за да видим формата на главата, тъй като тя е съществена. И двете имат издадена напред брадичка, ниско чело, издаден назад тил, тънък врат и крушовидно тяло и считам, че 100% е съвпадението между двете, така че скалата пресъздава образа на богинята майка. Като скалата ни дава и детайли от лицето, от анатомията и физиологията на това същество. И щом съществото е могло да бъде изобразено реалистично и буквално, то трябва да е съществувало в плът и кръв и хората да са го виждали. Ми разбира се, нека да се представим всичко това. Да. Минус 42 000 години. Да, точно така. Не е само това, но, например, египетският фараон Ехнатон изглежда точно по същия начин, като скалата. А пък при траките много дълго време се е практикувало изкуствено удължаване на черепите назад. Тоест, очевидно, те са се опитвали да наподобят някого. И то не кой да е, ами някой много важен. И в старите времена е имало такава традиция, да, ето снимката на фараон Ехнатон. Той има абсолютно същите лицеви особености, като скалата на богинята майка. И в древността жреците на даден бог, да, обикновено са били негови генетични наследници. И в Магура има и такова свидетелство. Например, една от рисунките, която обаче е скрита в странична ниша, представя женско лице, което е хеме подобно на съвременния човек, хеме и много различно. И това женско лице има черти, които виждаме на скалата на богинята майка. Например, издадена напред малка брадичка, ниско чело, широки скули, слабо изразен нос и изпъкнал назад тил. Тоест, по всичко личи, че тая същност от плът и кръв, която е богинята майка, имала дори и генетично наследство тук на Земята. Като
се счита, понеже в Магура рисунките представят култа към богинята майка и култа към плодородието, че автентичните жреци там са били жени. И с добавянето на съвсем малко детайли към една от рисунките, в нея се пресъздава и женско лице. И моята теория е, моята теза е, че жреците, жените жреци, които са били там, са показали за всички следващи поколения как са изглеждали. Пауза и обратно в студиото. След малко продължаваме. Приказките на българите през времената са увековечили съжителството между рептилите и хората. Ето какво откриваме в четивото «Рада и змей», посърнало от мъка Радината майка. Едно и е женско чедо, и как на змей да го даде. Като нареждала тъжно майката, Рада побързала да й каже, че змеят всяка вечер идвал и тая вечер щял да дойде, но не сам, а със сватове, змейове с хранени коне, змейци в злато и змейчета в шарени коли писани. Истина ли е или легенда е това? Едва ли ние хората, живеещи в ерата на интернет, ще провидим в миналото с очите на древните народи? А може би владетелите на подземните царства са заключили сетивата ни от страх да не посегнем и на тяхната цивилизация. Обратно в студиото с Кирил Кирилов. Продължаваме разказа там, където спряхме. По този начин до тук намираме доста следи и потвърждения, че съществуват или поне са съществували рептили, които са били в основата на огработяването на човешкия род. И един от тези паметници е пещера Магура, където е записано познанието на богинята майка, дадено на хората. Но тази богиня майка не е само вселенски творчески принцип, а тя е реално същество с рептилообразни черти. Като остава въпроса откъде идва това същество, и моите проучвания сочат към съзвездието Орион. Тъй като всички човешки фигури, изобразени в Магура, които имат развито съзнание, които са посветени, имат точно конфигурацията на съзвездието Орион. А пък женските фигури в допълнение на това имат и една отличителна особеност, представляваща, така съм го нарекал, колан през кръста. То точно така и изглежда, който точно пресъздава пък най-изявената особеност на съзвездието Орион – колана през кръста. И тук вече достигаме до едни теми, в които много трудно могат да бъдат представени конкретни доказателства, но друга сцена от пещера Магура описва възникването на човешката цивилизация. Като сцената съдържа две равнища. На долното равнище хората се занимават с ежедневни дела, ловуват и така нататък. А на горното равнище са представени божествените дейности. И там имаме просветлени хора, които обучават примитивни хора. И така създават цивилизация, като научават хората да вършат специфични дейности. В определението за цивилизация имаме разделение на труда и уменията, опитомяване на животните или отделяне на човека от природата и стремеж да контролира природата, и всичко това виждаме в тази сцена. И тук въпросът е следния. Значи, след като примитивните хора бяха научени от просветени хора, откъде се взеха тези първоначални просветени хора? Тъй като до тогава имало само примитивни. Единственото логично обяснение, което може да се даде, е, че те са дошли от друго място. Друга сцена от пещера Магура пък описва точната дата на възникването на съвременния човек, който се счел сам себе си за човек. Т.е. той е получил самоосъзнал се, той е получил някакво първоначално просветление. И това става, по моите изчисления, преди 42 680 години, в началото на епохата Дева. Дева днес в нашата култура се възприема като девица, но в санскрит Дева значи Бог. Или Дева, това е епохата на богинята майка. Не случайно имаме и Дева Мария,
което, т.е. това е богиня Мария, това не е девицата Мария, а това е богинята майка, която по-късно е понижена в ранг в полза на мъжкия божествен аспект. Та тая сцена в пещера Магура описва, че след като човека е възникнал преди 42 680 години, е имало 7 епохи, т.е. става дума за почти 15 000 години, през които човека е почитал богинята майка като върховно божество. Но след това идва смърт от небето, която скъсва нишката на живота. И след тая смърт от небето, това нещо се е случило преди 25 000 години, човешкият живот бива възстановен, но вече малко различен. И под тая лента на живота, която е скъсана, се описва какво се е случило. Тогава идва мъжки бог. Бог слово идва като мъж в мъжко проявление и подчинява жените. Или Магура по няколко начина, чрез няколко календара, които са синхронизирани един с друг, всичките посочват началото на нещата в Тева и всичките посочват глобалния катаклизъм в Водолей, разказва за това, че първоначалният просветлен човек е създаден чрез външна намеса, и то конкретно чрез намеса от съзвездието Орион. Това се случило преди почти 43 000 години, но по-късно, почти 15 000 години след това, извършен преврат, при който женското божествено начало е било заменено с мъжко божествено начало. Но това не е края на историята, тъй като лентата на живота в Магура се създава от въртенето на една звезда с 13 лъча. И понеже предстои тази звезда да се завърти отново, мъжкото божествено начало, да, ще бъде сменено отново от женското божествено начало. И ние сега навлизаме в епохата Водолей. А Водолей в Магура е показан като епохата, в която се случва промяната. Или може да очакваме в следващите 1000 до 2000 години богинята майка да се завърне. Но ще видим по какъв начин. Дали ще има драматични събития от рода на глобален катаклизъм, или ще се случи само промяна в човешкото съзнание и осмислене. Не знам, надявам се да е второто, тъй като... Как смело го казахте, ще видим след 1000 години, чак се зарадва. Конкретно аз... Така се казва. Ще видя, да. Керев, ти мислиш да живееш 900 години, но Кирил ти даде още 100. Но вижте, например, в Магура скъсването на лентата на човешката история е описано чрез смърт от небето. Видяхме преди колко? Преди 3 години или преди 2 години падна метеорита на Челябинск. Да. И не беше само той, а на още едно място в Бразилия, само че по-малък метеорит, т.е. взеха много начесто да падат метеорити. Което пък е характерен почерк на действието на империята от Сириус, която е мъжката империя. И изглежда, че описания в Магура преврат се е случил точно по този начин. Една империя, която е имала интереси на земята, е била прогонена от друга, която си е служила с бутала или метеорити, или комети, или астероиди върху планетите, които след това отива да завладе. И ми се струва, че в Водолея, понеже не случайно името на тая епоха е Водолей, в който навлизаме, ще се лее нещо от небето, кометите пък се състоят предимно от лед, т.е. това е вода, която ще се излее. Това е характерният почерк на смяна на режима, така да го наречем, в тази епоха. И на човешката цивилизация практически остава съвсем малко. И за себе си знам, че моите занимания с рисунките от Магура бележат началото или подготовката на началото на завръщането на богинята майка, тъй като тези рисунки са нейното слово или това, което тя е завещала на човечеството. И предстои, тъй като тя ще се завръща, предстои всичко свързано с нея отново да започне да набира сила и да се завръща сред хората. Едно време нейното въздействие е било до толкова могъщо, че името Магура се среща по целия цивилизован свят на повече от 2400 места по планетата. Като става въпрос за територии от Централна Америка, през цяла Европа и Африка, чак до Япония и Австралия. Или, т.е. това показва едно много-много могъщо влияние на тая култура, на това, което е дадено от богинята майка. А пък като проучих разпространението на името Бал и Бел,
което пък се отнася към мъжкия божествен аспект, то е ограничено на много, много по-малка територия, основно в Европа, по Северна Африка и в Западна до Централна Азия. Тоест, мъжкото начало, което е детронирало женското, не е успяло да се разпространи чак в такава голяма степен. И завръщането на женското начало ще бъде много по-могъщо. И знам, че моята работа и гостуването ми на вашето предаване е част от една дълга поредица от събития, които има да се случват. Те ще продължат, но сега ви благодаря за това участие. Много благодаря за поканата.